Почина през 1998 година, но още преди да умре, култът към него доби изключителни размери. Даже по-големи, отколкото когато беше държавно налаган. Струва си да си припомним, че през 1989 година, една седмица след като беше принуден да подаде оставка от ръководните си постове от БКП и държавата, Живков беше изключен от партията, а живковизмът беше порицан и заклеймен като зло. Днес част от тези, които го изключваха тогава, ще идат да се поклонят на паметника му в Правец. Много ирония има на този свят, но наистина. Някога портретите на Тодор Живков по силата на държавната принуда висяха във всеки кабинет, от този на звеновода в последното ТКЗС на републиката до тези на Живковите заместници. Днес портретите в кабинетите вече ги няма, но пък се появиха на други места – по кафенета, кръчми, закусвални, работилници, автомобилни сервизи и къде ли не още. Не е пресилено да се каже, че една немалка част от народа изпитва истинска, неподправена, но и това трябва да се каже, умело подклаждана носталгия по Тодор Живковите времена. Много популярен, например, е изразът за построените от Живков в две Българии и как алфата и омегата на днешното време е и ние да построим поне една. Дума да няма. Изминалите години след 1989 насложиха върху личността на Тодор Живков няколко пласта. Докато през 1989 отрицанието беше всеобщо, днес изглежда в голяма степен приемливо той да бъде възхваляван, да бъде изтъквана държавническата му мъдрост, а и това също става част от митологията, неговата гениална правешка хитрост. Струва ми се, че голяма част от носталгията по Живков се дължи на чиста емоция, на както се казва в народните песни, жалба по младост. Бяхме млади, бяхме хубави, бяхме пълни с енергия, следователно и времето е било хубаво и пак следователно Живков е бил добър. Без емоция обаче трябва да се припомнят и онези неща, които през 1989 накараха повечето българи от сърце да се зарадват, когато разбраха, че Живков е паднал. В Живковия рай, например, през повечето време имаше една единствена телевизия, която излучваше от 5 до 10 вечерта. За да гледаш телевизия на цветен телевизор, трябваха много връзки или няколко дневно чакане пред съответния магазин. Често безрезултатно. Повече се чакаше за кола, за Москвич и Трабант 5 години, за Лада 15. На екскурзия в чужбина можеше да се иде само след разрешение от партийните и държавните органи. За доста от специалностите в университетите и институтите се искаше бележка от милицията, за да може изобщо да се кандидатства. С изключение на столицата, навсякъде страната месо и кренвирши се докарваха само във вторник и петък, а на много места само в петък. На някои места изобщо не се докарваха. Ако някой искаше да се премести да живее примерно от Шумен в София, беше забранено. Разбира се, имаше и вратички. Тодор Живковият рай имаше много вратички. Например, можеше да се ожениш, омъжеш за софиянка, софиянец. Или да си намериш работа в някое партийно или държавно учреждение. Ама за това трябваха яки връзки. И по-нататък, с години се чакаше, например, за домашен телефон, ученето в чужбина беше възможно предимно в Съветския съюз и то за избрани хора, внуци и правнуци на активни борци против фашизма и капитализма, влизаха в университетите без изпит, номенклатурата имаше специално снабдяване и привилегии, държавна сигурност се овтеше навсякъде и можеше да ти съсипа живота за нула време. Съпрузи се развеждаха, за да могат да си запазят законно придобитите жилища и така нататък. Още по-рано Тодор Живков и неговите другари избиха десетки хиляди българи, понеже не мислиха като тях. Затвориха или заточиха други десетки хиляди по същите причини. Отнемаха събирана с векове собственост, изселваха хора от жилищата им, за да се настанят самите те и изобщо вършеха всички онези неща, които накараха почти всички българи да се зарадват, когато на 10 ноември 1989 година Тодор Живковият рай рухна. Днес това е забравено. Нещо повече. Хора, които дори не са били родени или са били невръстни по онова време, убедено твърдят, че тогава е било много хубаво. Обаче не беше. Всичко това не означава, разбира се, че днес сме цъфнали и вързали. Не сме. Ама това е друга тема.